кръщение започва, спомните ли си, чрез кой започна водното кръщение? Чрез Йоан Кръстител. Нали? И аз ще ви прочета част от отказ в писанията, какво казваше Йоан Кръстител относно водното кръщение. И след това ще отидем в Римляни и след това ще отидем, пастор Ангел ще води във водата, той ще ви казва нещата и нашия лидер, брат Мариан, той ще му помага. Също там ще помага да мога да ме захарва до тях и по този начин ще протича цялото водно кръщение. Но нека да почнем. По тези дни дойде Йоан Кръстител и проповядваше в юдейската пустиня, като казваше: покайте се, понеже наближи небесното царство. Водното кръщение е свързано с дълбоко покаяние. Има една дълбочина на разбиране, че днес аз искам да положа живота си и цяло на Исус. Затова аз разбирам, че се нуждая от дълбоко истинско покаяние. И всеки един от нас, докато преди да влезе във водата, да се замисли: аз имам там проблем, аз имам в тази посока, в тази област. О, Господи, не мога. Не искам да продължа повече по този начин. Искам, когато отида там и когато ме потопят във водата, това е, го вярвам, че моя гроб, това е воден гроб, и когато поставя тялото си в тази вода, старият човек да умре и да възкръси новия човек. Имайте това съзнание вътре във вас, защото трябва да има преживяване на водното кръщение. Много хора отиват и се потапят, стават и няма нищо. Но аз вярвам, че днеска вие 8 хора, които ще вземете водното кръщение, нещо дълбоко ще се случи във вас. Защото Йоан каза: покайте се. Покайте се. Но не, покаянието не означава покайвам се и продължавам по същия начин. Покаянието означава: аз се обръщам, аз предавам себе си цяло на Тебе. И искам да разбереш, Господи, че аз знам, че съм грешен, но чрез Твоята праведност, чрез Твоята любов, днес ще приема възкресението Ти и ще приема праведността. Това е толкова важно да го разберем. Защо? Защото небесното царство наближи. От хиляди години Исус говори, апостолите говорят за небесното царство. Сега чуйте ме, ние живеем в третото хилядолетие, това означава, че живеем в третия ден. Исус възкръсна в третия ден. Аз го вярвам, че в това хилядолетие Бог ще се върне. Дали ще се върне в моето поколение, дали ще се върне в по-младите поколението, но Той ще се върне да вземе църквата си. Затова нашето дълбоко покаяние ни дава достъп до вечността. Затова... Here I am, down on my knees again, surrendering all, surrendering all, and find me here, Lord, as you draw me near. I'm desperate for you. Desperate for you, I surrender. Drench my soul as mercy and grace unfold. I hunger and thirst. I hunger and thirst. With arms stretched wide, I know you hear my cry. Speak to me now. Speak to me now.
desperate for you. I'm desperate for you. I surrender.
surrender.